Здравейте, казвам се доктор Димитра Никифорова и се намирам на щанда на Аксис на ноемврийски дерматологични дни. Аз съм доктор Жени Спирова, дерматолог в ДКЦ Абис Медика Плевен. Аз съм доктор Антонина Чапанова от Пловдив, дерматолог с дългогодишен стаж, близо 40 години в областта на дерматологията и естетичната медицина. Тази година представянето на Аксис е едно от най-впечатляващите. Има 2 щанда на фирмата, които са на централно място и бих казала, че препаратите, които ни представят, впечатляват като визия, привличат вниманието на младите колеги, които не са работили с тях и общо заето представляват интерес. Първото ми впечатление от новите продукти на Аксис е, че те са чудесни и естествените резултати, които се получават, са впечатляващи. Първото ми впечатление от новите продукти на Аксис беше много положително. Продуктите са изключително иновативни, модерни, създадени с внимание към детайла. Личи си, че зад гърба им стоят множество клинични проучвания и една сериозна технологична основа, която води до естествени, устойчиви резултати във времето и, разбира се, най-важното, безопасността към пациента. С Аксис работя от миналата година. Най-напред започнах да работя с препаратите, които са колагеностимулатори. До сега имахме опит с един такъв препарат, но препарата на Аксис мога да кажа, че го превъзхожда по начин, по който се работи, начин на разреждане, индикации, възможност да се работи като чист препарат. Имам опит с някои от продуктите, с Remedium PDRN и iBella, при които видях отлична хидратация и подобрение в еластичността на кожата, избистряне на тъмните кръгове и една трайна плътност. Имам вече доста опит с продуктите. Хиалуроновите филари Амалиан, калциевия хидроксиапатит, който е в Фейстем, Remedium с полинуклеотидите и iBella, продукта, който е за околоочи. Другите препарати, които от тази година работя, това са полиалмлечна киселина в лицето на Терасет и Пидерен. Това е един много интересен продукт, който съдържа ниацинамин, хиалуронова киселина и екстракт от сьомга, тъй като ДНК от сьомга е най-близко до човешкото ДНК. И Амалиан е другия хиалуронов филър, който аз използвам и съм много доволна от ефектите, които гоня. При Фейстема уникалното е първо чисто технически. Спринцовката е много удобна по време на работа. Има ергономичен дизайн, който позволява въртене на 360 градуса. Стимулира предимно колаген тип 1 и 3, които са важни за кожата. И има решетъчно пореста структура, която позволява постепенното разграждане на продукта, а не внезапно спадане на обема. Това, което отличава продуктите на Аксис от останалите продукти е високото качество на състава им, както и технологичната основа, която стои зад тях. Продуктите представят един естествен и предвидим резултат, което е от изключително значение за специалистите в естетичната медицина, както и безопасността и малкият възстановителен период при пациентите. В организацията ме впечатли, че имаше 2 щанда, които бяха огледално разположени, което беше страхотна идея за дизайн. Екипът на Аксис представи една атмосфера на доверие и вдъхновение, което показва ангажираност не само към продуктите, но и към цялата дерматологична общност.